Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Едито и сега ще ви покажа един фокус, който да си проверим тестето дали е магическо. Така, трябва ви, разбира се, едно обикновено тесте, като това. И сега цепиме го на две. Обръщаме картата, нали, както я обръщаме и я слагаме тук на ръката, така. След това взимаме долната карта и нея я слагаме отгоре. Ето така. Така. Както виждаме, тестето и от двете страни е обърнато. И сега, как да го разберем, че е магическо? Ами, трябва да си изберем първо една карта, която да е лидер. Да кажем, ето тази. Оп, идеално. Поп каро. Идеална просто карта за лидер. И сега, какво прави лидера? Ами, лидера командва своите по-подчинени, които са това тесте карти. И следователно те правят това, каквото и той прави. Така че ако аз сложа лидера така, така, и го пусна, всички карти ще са с лице нагоре. Това беше всичко от мен. Не, няма да е всичко от мен. Аз ще ви покажа как се разкрива. Задължително. Така. Как да проверим тестето? Първо ви трябва предварителна подготовка. В случая картата трябва да е поп. Просто тя е идеалната карта. Поп. Трябва да я сложим отдолу с лице към нас. Но предварително подготовка. Зрителят не трябва да го вижда. Така, като взимате тестето, взимате и картите така, като ги обръщате и показвате на публиката или зрителя, зависи. През това време с тази ръка я обръщате така и тестето го слагате на ръката. И разбира се, като му обичате внимание с тестето тук, не обръщат внимание, че сте обърнали тестето. Другото тесте. Залитат. Така, извинете. Така. Взимаме и това тесте, слагаме ги отгоре и както видят предварително, само горната карта е обърната, което създава илюзията, че наистина сме взели така. Така, горната карта, разбира се, е поп каро. Обръщаме, няколко пъти, обяснявам, че двете страни са така и почваме да търсим. Как го правим? Търсим така и изведнъж решаваме да вземем една карта. И казваме, поп каро, идеалната карта, тя е лидер. Всичко, и почвате да обяснявате какво прави лидера, така. И накрая показвате, че ако лидера направи това, всички карти ще направят като него. Така, това беше всичко от мен. До чуване, ще се видим, може би, следващата седмица, когато направя следващия клип. И така, довиждане!